Седмица на отворените врати за безплатни прегледи за туберкулоза стартираха от вчера в специализираната болница за активно лечение на пневмофтизиатрични заболявания във Варна. Увеличават ли се заболелите от туберкулоза? Какво всъщност трябва да знаем за жълтата гостенка? И кои са начините да се предпазим от опасното заболяване? Надали има някой друг, който най-добре може да ни разкаже за това. От доцент доктор Христо Ганчев, който е управител на специализираната болница за активно лечение на пневмофтизиатрични заболявания във Варна. Добро утро, доцент Ганчев. Добро утро. Първо да започнем с това, че за втори път ни гостувате. През юли месец отново бяхте тук. Тогава имаше подобна кампания. Какви резултати бяха отчетени тогава? По време на кампанията се появиха наистина хора, които, разбира се, то е съвсем нормално, някои здрави, обаче с някаква симптоматика, която ги плаши. Хора, които някой ги натиснал, защото ги наблюдава отстрани и казва, че не са добре. Така че намерихме тогава 7 болни човека бяха открити, които за 21 век никак не е малко. Общо взето, както ви казахте, жълтата гостенка, тя е едно тежко и трудно заболяване. Аз винаги, даже на лекции съм го казвал, като Господ, като създал Адам и Ева и сложил един микобактерии между тях, т.е. причинител на туберкулозата, 150 милиона години има открити белези на съществуване на туберкулоза в на Земята. Така че туберкулозата е едно сериозно, тежко, много упорито заболяване, което, за съжаление, се задържа. Най-ниската заболеваемост, която сме имали във Варна, беше 89-90 година, 19 на 100 хиляди. Тоест 19 души боледуваха на 100 хиляди. Сега сме някъде около 25 на 100 хиляди. Не е високо, но все пак 21 век. Но пък се увеличава, т.е. в годините. Увеличава се, задържа се. Това е все същото. Още повече, че сега като че ли не можем точно да диференцираме колко са болните. Няма го този ред, който тогава беше задължително да предизвикаме болните да се яват, да прегледи, да идват. Не, че имаме някакви проблеми в момента с болни, но така или иначе лошото е, че не можем да убедим ръководството на града, че този стационар е задължителен. Още повече, че той съществува 85 години. 28 година е създаден. Второ, това е Варна все пак, университетски център, голям град. Искаме да закрием диспансера, бившия, болницата сега. И ако я закрием, това фактически означава тези хора готови са. Разговарял съм, разбира се, с всички шефове във Варна, но те са готови, ами не можем да им плащаме на друго място. Би било обидно, според мен, първо за Варна. Второ, все пак, тези хора лежат по 2-3 месеца в болница. Разбирате, че имат близки, които искат да ги видят. И ако са във Варна и тук от общината, от областта на Варна, не могат да им носят и храна допълнително и всякакви други неща. Ако не са тук, съответно това ще бъде затъмнено. Това как ще стане? Да. Как ще стане това нещо? Така че мисля, че трябва варненската общественост да се размърда малко и да защитиме. Още повече, че ние получаваме в момента годишно, някъде, нека да го закръглим на 1 милион, не е нуждата. 340-350 хиляди получаваме по така наречената програма. Тоест държавата не дава, да. И остават 600-700 хиляди годишно. Разпределение на 4, това са 100-150 хиляди. Днеска във вашите новини слушам, че Варна е, и Радио София го съобщиха също, Варна е с най-високи финансови показатели, положителни, в България. За Варненската община, за Варненската общественост, все пак да не забравяме, че това са пари на варненци, издръжката на този диспансер, допълнителната издръжка, не представлява никакви трудности. Но все пак имаме големи проблеми с това, че ни допреди няколко месеца не бяхме плащали заплати. Сега сме платили до септември, до август включително заплатите и за септември сме дали аванс. Така че сега вървим
прилично да имаме нужда от помощ, защото идва зима, идва гориво и така нататък, нужди от ремонт и защо... Има нужда от средства. Трябва средства. И то не много средства. Това е, трябва да се разбере. Не много средства. Хубавото и предимството, което държавата е направила за туберкулоза, е, че не търсим осигуреност. Понеже е инфекциозно заболяване, туберкулозата, никакво значение няма дали болният е осигурен. Дали е здравно осигурен. Да, той си получава неговото храна и така нататък. Но няма и как да бъдат вън от болница известно време. Очаквате ли се пак някаква реакция от общината, от Варненската общественост? Абе, очаквам. Казвате, не съм толкова много средствата. Не са, бе. Не са много средства. Аз ви казвам, 100-150 хиляди са на 3 месеца. Това е, което ни е нужно. 150 хиляди, даже може и да не стигнат 150. На 3 месеца. 4-3 месеца са 600 хиляди реала. Плюс това, което получаваме, напълно достатъчно. Но при тази нестабилност, трудно намираме и персонал. Точно това ще да ви попитам. Как се справяте с персонала при това положение? Ами, за сега е много трудно. Лекари имаме двама дългогодишни работили опитни хора, но нямат специалност. Съгласно стандарта, трябва да имат специалност по белодробни болести. Аз съм единственият с специалност по белодробни болести. Преглеждам, но все пак не мога да се справям сам с всичко, за да бъде направено както трябва да бъде. Така че имаме проблеми с персонала. С сестрите имаме нужда от една, да речем, две сестри. По-лесно е с сестрите, защото, особено, например, пенсионери, някои от тях работят. Това, че ние закъсняваме, закъснявахме с заплатите, ние му каза влияние, защото то за тях са сини средства, които се трупат. Те имат как да вържат, грубо казвам, двата края с пенсиите. И тези допълнителни пари по натрупани идват наведнъж. Но така или иначе, не е нормално. Не е нормално. Не би трябвало да е така. Да. Със сигурност. Да бъде. Да се върнем всъщност на кампанията, която стартира от началото на седмицата, от вчера. Вече започнаха безплатните прегледи в болницата. Да кажем, първо, кой и как може да дойде да се прегледа? Необходимо ли е предварително записване изобщо? Какви са условията и до кога ще продължи кампанията? Значи, условията, няма условия. По-ясно казано, всеки може да дойде, който иска, който смята, че трябва да се прегледа. Доктор Караянчев е днеска там. Рентген имаме, има апаратура, която може да осигуриме за най-така основни изследвания. Така че малко вероятно е да бъде изпуснато някакво заболяване. И сега виждате трудностите какви са като цяло в здравеопазването, защото, например, един тест, който се прави в София само, струва 140 лева. И върви, за огромно мое съжаление, върви легендата, че той казва всичко. Тоест един вид златен стандарт. Като е отрицателен, няма туберкулоза. Нещо, което категорично не е верно. Ние имаме вече двама болни от нова година, които са с отрицателен тест, положителни на посявка. Посявката, храчка или някакъв материал, си остава основното за поставяне на диагностите. Така че има и такива допълнителни проблеми, не са решаващи, но все пак не бива да има в този нашия век вече да има такива. Още повече, че сега дали е точно или не, но ние имаме малко сравнително нисък процент на заболяваност от СПИН. На Запад има СПИН, например Испания е водеща в момента, и туберкулоз не се качи. Понеже СПИНа нарушава им защитните сили на организма и създава условия за зараза, за туберкулозна зараза. Ние нямаме висока заболеваемост от СПИН, те вървят заедно СПИН, туберкулоза и малария. Така че в момента имаме лекарства. Тук искам категорично да заявя, че приказките, значи това, което получава болния от туберкулоза в България, това получава в Париж, това получава в Берлин. Тоест, лекарства са уеднаквени, вървят по един и същи начин. Схемите са едни и същи. И, разбира се, контрола по отношение на спазване на приемане на лекарствата и спазване на
една така, как да кажа, дисциплина, от каквато аз не се оплаквам. Не сме имали проблеми с пациенти. Е, сега има някои, скриват лекарства, не ги пият веднага, но нашето изискване е категорично и към сестрите в момента пред сестрите изпиват лекарства. Да, за да са сигурни, че тези сигурни, че няма лекарствата. Всъщност вчера беше първия ден от кампанията и имаше ли много, които... Вчера хората... не приемахме, днеска приемаме. От днеска вече започваме. Днеска приемаме, четвъртък и петък, като петък ще бъде един дълъг ден, колкото болни имаш се видят. И разбира се, това не означава, че като затворим вратите, че няма... Който иска винаги може да дойде на преглед, при риск и така нататък. И идват, разбира се, идват и на консултации специално при мене от други окръзи. Но да речем, ние тях не ги приемаме. Добре, че направихме, защото аз бях член на тази програма. От провинцията бях само аз. Но вече не ходя, не съм там. Така че направи се една схема. Те нямаха и специалисти. Аз в Добрич водих трима души за специализация. Един е зима, другите двама ще се явят на декември и се явявам, че, надявам, че и те ще вземат специалност. И нататък вече е въпрос на организация. Така иначе имаме сега и малко, но болни от Добрич. Всъщност да кажем, колко души са един спасеризирани към момента? Болните от нова година до сега са 74. Което никак не е малко. Не е 74 са. Това са болни, които се наблюдават, но тези, които са от други области. Варненска област ги гледаме ние. Ние ги прехвърляме с епикризите и с документите в съответните области да ги наблюдават те. Знаят как да се наблюдават. Естествено, навсякъде си има такива кабинети, има специалисти, които могат да извършват контрола. И мисля, че поне с болните, които се справяме се. Сега имаме един проблем, който напълно разбираем. Почват пазарлъците, не може ли да ни влизам в болница. Няма как да се случи това нещо. Още повече, когато има деца. Кажете ми, която с майка ще има 3-4 годишно дете и няма да го помилува, няма да го целува. Тоест да носи риск за близките си. Не е приятно никак, но трябва да се... Хубавото на всичко това нещо, че в края на краища, като приключи лечението, когато приключи както трябва да бъде лечението, естествено, не остават никакви последствия. И човек си живее, колкото му е някъде написано там, и 80, и 100 години може да живее след боледуване от туберкулоза. Но е важно наистина да се излекува. Но въпрос е да се излекува. Това е важно, за да не представлява риск за останалите. При повечето заболявания, така е тенденцията, винаги има една, да кажем, рискова, възрастова и социална група. Според вас и така вашите наблюдения, специално при туберкулозата, коя е най-рискова, възрастова и социална група? От както съществува туберкулозата, казахме от кога съществува, тя е болест на младите. Това е, за съжаление, и най-куриозното е, че един човек в древността, Аристотел, който не е лекар, на него му прави впечатление, че болестта се предава по въздушен път. Успорват го много древни лекари по това време, но постепенно това се доказа, че всъщност въздушно-капковия път е най-лесният начин за заболяване. Разбира се, давал съм го много пъти за пример. Ако сте болен от грип и се качите в един пълен автобус и кихните два пъти в автобуса, половината ще се заразят. Ако сте болен от туберкулоза и направите същото, може и никой да не се зарази. Не е, как да кажа, така контагиозна, по такъв, не носи такъв риск, както носят вирусните заболявания, например. Наблюдавал съм случаи на семейство съпрузи. Грубо казвам, с път потвърден орган. Един е с големи каверни. Просто е разпаднал му се белия дроб. Болен. Другия нищо му няма. И такива неща се случват. Тоест, другия не се заразява в случай? Другия не се заразява. Зависи от защитните сили, от имунитета. Добре, а защо според вас все повече жители заболяват от туберкулоза в големите градове? Всъщност това сочеше и справка на регионалната здравна инспекция. Каква е причината? Вижте,
пак се връщам на историята. На село не се боледува от туберкулоза. Първо, храната е... не, че не се боледува, но много по-рядко. Много по-рядко. Така, първо. Второ, на село живееш в една къща, която живеят 4 човека. Тук 4 човека са в една стая. Най-високият връх на туберкулозата като заболеваемост е в Англия в края на 19 век, когато започва така наречената индустриална революция. От селата се преместват града и живеят в една стая по 5-6 човека. Този тесен контакт града създава повече условия за боледуване, за пренасене на инфекцията и затова при всички случаи риска в градовете е по-голям и никак не е учудващо това нещо. Просто заради по-големите контакти. Село, разбира се, въздуха е по-чист. Нещо друго има, което също е важно. На село трудно се преживява, но на село има кокошки, има някаква храна. Сам казахте храната, качествената храна, домашната храна. Естествено. Остава ли БЦЖ вакцинацията най-сигурният ефективен начин за предпазване от туберкулоза? Сега много хора отричат ваксините. И такива неща сме слушали. Говори се постоянно. Какво е вашето мнение? Сега тези, дето отричат ваксините, аз винаги съм обвинявал и Министерството в това число, защото не излиза с една категорична позиция. Ние благодарение на ваксините увеличихме значително продължителността на живота. Това са глупости, дето се приказват. Мога да дам със себе си пример. Има едно заболяване на белия дроб, което се казва бронхиектазия и разширяване на бронхите и съм го получил като дете поради тежко прекаран коклюш или магарешка кашлица, както се казваше. Има ваксини и магарешка кашлица в България не сме виждали 10-15 години. Няма ги и те заслужение. Сега, що се отнася до противотуберкулозната ваксина, давам за пример Съединените щати. Голяма част, те си имат, нали знаете, щатите си имат самостоятелно законодателство. Половината щати не е задължителна ваксината и не я правят. И не боледуват повече. Храна, добро хранене, условия и всичкото това сравнително чист въздух, въпреки че е индустриална страна, но все пак всичко това намалява риска от туберкулозата. Така че аз не съм убеден, че е задължителна вакцинацията, но за България все още да. Поради това, че имаме големи контингенти от хора, които живеят категорично при нехигиенни условия. Да, това ще да питам. Хигиената, в крайна сметка, не е ли също важно? Също е важно, много важно. Не можеш да живееш в една стая по 5-6 човека и в крайна сметка да кажеш, че живееш нормално. И при това положение риска от заболяване си остава висок и е хубаво тази вакцинация още да се съдържи и да я има у нас БЦЖ вакцинацията. Повтарям, че в някои страни, дадах за пример Америка, не е задължителна вакцинацията и не боледуват повече, напротив. Тоест може и да няма вакцина, за сметка на това обаче добра храна, чист въздух. Точно така, условията останалите са на лице. Какво можем да кажем като симптоматика? Също как може да разбере един човек, че страда от туберкулоза? Вижте, трудно се разграничава, но човек, тези, които правим сега отворените врати, голяма част от тях казват не съм добре. Не е много ясно. Примерно, губи апетит. Това е много важно. Важен белег. Второ, слабеят. Слабват на килограми. И разбира се, има симптоми, които категорично изискат веднага. Кашлица с кървави храчки, но кръв не се вижда. Ясна кръв, жилки. Достатъчно е и да няма обяснение. Примерно, в България много пъти си ги почваме да ги обясняваме. Не ходим на лекар, ама аз съм пушач, кашля. А рисковете за един пушач особено са два. Най-големия е рака на белия дроб, който започва с кашлица, който започва с слабеене и запазен апетит много пъти. Една симптоматика, която е много специфична в началото, трудно се различава от туберкулозната симптоматика. Отпадналост, безсъние, предимно нощна кашлица, нощни изпотявания. Някъде към 5-6 часа над вечер
започва болният да се чувства недобре с изпотяванията, с отпадналост, изчерпва се в хода на деня. Това е много важен белег, че сутринта се събужда, да вземем за пример една жена, събужда се, кара с мъжа си, накарва се на децата, праща ги на работа, тя отива и към 4-5 след обед вече е обезсилена, отпаднала. Едни белези, които са доста типични за туберкулоза. Няма нещо, което да отличава точно туберкулоза. И затова повтарям, болните казват, не съм добре. Много често. И затова са важни профилактичните прегледи. Именно. Доцент Ганчев, аз ви благодаря за този разговор. Желая ви успешна работа. Дано успеете да помогнете на повече хора. И тези кампании, които провеждате, наистина са важни. Само не мога да добавя. Да можем заедно с журналисти и с общественост да спасим болницата. Това е най-важното. Всичко в момента. Наистина е много важен момент, да, както казвате. Добре. И се надяваме на реакция. И то адекватна страна на ръководните органи. Да.